Ако усещаш, че дигиталният свят е бъдещето, но нямаш бюджет за курсове или време да създаваш собствени продукти, това видео е за теб. Създадох партньорска програма на Дигиталната академия и можеш да започнеш напълно безплатно. Какво означава това? Получаваш личен линк, препоръчваш академията на хора, които искат да започнат собствен дигитален бизнес. И всеки път, когато някой купи през теб, ти печелиш 50% от цената. Без да създаваш нищо сам, без да имаш предишен опит в маркетинга и не е нужно да имаш голяма аудитория и развити социални мрежи, ще имаш достъп до безплатно обучение как да препоръчваш академията етично и без натиск. Ще ти предоставя стратегии и готови текстове, които да моделираш. Няма да го правиш сам. Получаваш план стъпка по стъпка. Всичко работи автоматично, получаваш своя линк и виждаш кой е кликнал, кой е купил, колко си изкарал. Всичко се отчита от системата. И ако се питаш, аз мога ли? Отговорът е да, защото това е най-добрият начин да влезеш в дигиталния свят, дори без инвестиция. Да започнеш да изкарваш пари, докато се учиш, да бъдеш част от нещо, което вече работи. Може да спреш да гледаш отстрани и да започнеш да печелиш наравно с академията.